Антоанета Цонева, депутат от парламентарната група на Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте, госпожо Цонева. Пак, благодаря за поканата. Добре дошли, да. Поканихме ви, за да може да минем през сюжетите от седмицата. Ако искате от столичния да почнем, ще има ли развръзка? На 8-ми, ето прогнозата на Ваня Григорова е, на 8-ми има избран и то пак кандидата на ППДБ ССС. Това ли ще бъде развръзката на дългите месеци драма в столичния общински съвет? Искрено се надявам да има развръзка, защото твърде много София е без общински съвет. Както чухме и в предния разговор, ключово важно е да има приет бюджет, да могат да се изпълняват инвестиционните проекти и да може кмета и неговия екип заедно с общинския съвет да изпълняват програма, която е за развитието на София. Така че много важно е това да се случи на 8. Застрашително ли звуча всичко, което чухте преди малко, преди да влезете вие от думите на Ваня Григорова за липсващите флашки и за, според нея, манипулациите, които отправя Васил Терзиев? Преди да кажа за флашките, искам да подчертая нещо свързано с общинския бюджет, защото е ключово важно, тъй като текат крайни срокове за приемането на бюджета. А това е столицата на България и засяга живота на всеки един гражданин. Тук видях безпрецедентно обществено обсъждане, което направи администрацията на кмета Терзиев, аулата на Софийския университет, направо се пукаше по шевовете и забелязах един нов подход, ново калибриране по отношение на интерес, свързан с това каква обратна връзка се получава от гражданите, което на мен лично ми прави много, много силно впечатление. И още няколко стъпки от страна на администрацията, които бяха впечатляващи. Кмета изнесе изключително брутални данни, свързани с управлението на завода за Буклук. Става въпрос за злоупотреби за милиони. И не съм съгласна тук, че ще се вглеждаме в някакви пера в бюджета за представителни, като в същото време става въпрос за започване на разследвания, свързани с злоупотреби, които касаят милиони левове. Сега е възложен одит на ЦГМ, така че трябва да бъдат разбити всички черни касички в столична община и да се работи по нов начин. И за флашките, да ви кажа. Да, страх от касиране. Имате ли страх от касиране на изборите? Не, нямам, защото, както и друг път сме говорили в това студио, наблюдавам изборния процес от много години и начина, по който се прилагат правилата и сме го дискутирали тук многократно. Нямам притеснения, защото и аз прочетох експертизата и следя отблизо развитието на това дело и няма как да не опровергая това твърдение, свързано с тези флашки. Данните от флашките са екстрактнати и поставени на сайта на Централната избирателна комисия и всеки в момента дори би могъл да сравни данните там и данните в хартияния протокол. Това, което вещите лица са направили в тази извадка от секции, от това се вижда, че има гласове неучетени както за госпожа Григорова, така и за господин Терзиев. И това е въпрос на човешка грешка. Много пъти сме подчертавали пак в това студио, че атаката към машинното гласуване води до такъв тип развитие. Знаете, на първи тур изобщо нямаше машинно гласуване. Тук съм казвала, че буквално беше организиран атентат срещу машинното гласуване с участието на политически партии, служби и така нататък. На втори тур имаше, обаче там пък вече влязоха в ход правила, които бяха абсолютно неадекватни. Функция пак на атаката срещу машинния вод беше подменена хартията, имаше проблеми с ширината на ролките, машините изобщо работеха като принтери, те ни изкарват протокол с резултата, както беше в предишни избори. И аз възприемам това дело като едно продължение на атаката срещу машинния вод, защото, забележете, делото се води основно, единствено и само се констатират състояния на неща, свързани с машинния вод. Не се засягат другата част от гласуването. Допусна преди малко Ваня Григорова броене и на хартийните бюлетини. Нека да видим съда в момента какво е. Административният съд на София град да се произнесе. Аз съм съвършено спокойна по отношение на всичко, което се случва с изборите и пожелавам успех на Общинския съвет да избере председател и да могат софиянци наистина да получат управление, каквото заслужават. Да отворим голямата тема за така
напрежението в управляващото мнозинство преди ротацията. Да отворим тази голяма тема, госпожо Цонева, заедно с вас, защото и Денков, и Борисов казват не е на всяка цена тази ротация, не се вторачвайте толкова в нея, само че се вторачваме не само покрай имената. Ето, питам ви, готови ли са критериите за оценка на работата на министрите и смяната? Продължавате ли си, няколко въпроса ви задавам на куп, продължавате ли си да искате само единствен министър и той да бъде министър на правосъдието в правителството? Съгласни ли сте с думите от петък на господин Пеевски, че всяка смяна ще бъде през санкцията на ДПС, които ще участват в смяната вече? Той не беше за министри, той беше за регулаторите, но така или иначе, това е темата. Да, да участват в правителството, те са го казвали много да кратно. Направят това разграничение. Нека го уточним. Та много въпроси, които всички тези въпроси са в един политическия климат в момента преди ротацията. Аз съм сигурна, че се срещнем след няколко седмици, примерно в това студио, и ротацията ще е минала. Никакъв армагедон не се е задава. Това, че тази ротация се държи толкова силно на радара, то всъщност е от ден едно, от как е започнало управлението, как ще протече ротацията. Това е разбираемо, защото това е необичайна за българския политически живот практика. В момента госпожа Габриел и академик Денков трябва да направят оценка на извършеното от министрите спрямо програмата, която те трябва да следват, след което групите на Продължаваме промяната демократична в България на ГЕРБ също ще направят своите преценки, но не очаквайте големи трусове и размествания в кабинета. Тоест целта каква е? Възможно най-малко смяна на министри? Целта е да има управление, в което действително да може инерцията и посоката и темпото, което е поело, да може да я продължава. Защото знаете, че влизането на един нов министър в колкото и този човек да е експертен и опитен, отнема месеци, за да може той да влезе в темпото, което пък в това правителство е изключително силно. Така че аз не очаквам да има драматични размествания. По-скоро ще се изпълни споразумението за размяната на местата на господин Денков да бъде сменен от госпожа Габриел. Предстои да се уточняват... Не, ясно. Или министър на образованието? Предстои да се уточняват тези позиции. В разговорите не искам да спекулирам и предварително да обявявам някакви мнения по тази тема. Това е въпрос на колективното решение на както на органите на мандатоносителите, така и на базата на начина, по който в момента тече процес. Смяна на министри, както се казва, по неизбежност, само ако нещо много-много налага. Което е логично. ПП да иска да се запази. Няма драма в това един министър. Състава, а пък ГЕРБ да иска да се смени. Няма логично. Драма в това един министър да бъде сменен. Най-важното е този, който е министър в момента или този, който би могъл да стане министър, да е наясно с посоката и да може да издържа на това темпо. Защото аз виждам министри, които работят изключително силно. Избирателният район, от който съм аз, Разградски избирателен район, в Разград имаме една много голям проблем, свързан с замърсяването на река Белилом, която протича през целия град. И да дам ви следния пример, защото това засяга живота на конкретно на хората. Екипа на министъра на екологията десетки пъти идва в града, състави се цяла нова система за мониторинг и контрол на замърсителите на тази река. Буквално беше направено нещо като военно положение, включително и с дронове се проследяваше това какво се случва по реката, в резултат на което ние имаме едно развитие, което 10 години не може да бъде постигнато, а именно много ясна оценка кои са замърсителите, много ясни указания какво следва да се прави. А отделно от това в държавният бюджет, в резултат пак на всичките тези усилия и констатации, тази пречиствателна станция, която е един от замърсителите, ще получи за първи път след 34 години финансиране за това да се направи проектиране на реконструкцията. Защо го казвам това нещо? Защото всеки един ден, всеки един час от работата на един министър засяга точно по този конкретен начин живота на българските граждани. И аз очаквам
това да бъде подхода, когато се дават оценки, съм убедена, че той ще бъде. Добре, дадохте си наистина примера с министъра на екологията. Защото виждам това взаимодействие. Да, дадохте си човешки обществен пример. Само, че и казвате, няма драма в ротацията. Добре, да оставим тази драма. Да ви питам за една друга драма на хоризонта, посещението на академик Денков в Съединените американски щати. Там пък голяма драма. С кого ще се среща, кого няма ли да го приемат, ще се снима ли в Белия дом или няма. Каква е тази драма? Какво стои зад нея? Тя пак ли е свързана с ротацията? Някой нещо иска. Да не би пък академик Денков да иска да си запази поста след ротацията? Изобщо не смятам, че този станьолен шум, който имаме около това посещение, следва да се превръща в анализ на това каква драма има. Много по-важни неща се случиха в парламента само за една седмица, когато говоря за темпото, искам да го подчертая това. На първо място беше приета нова формула за определяне на референтните цени на лекарствата за онкоболни. Знаете какъв огромен проблем съществува. Имаше репортажи на ваши колеги, как разликата в цената на едно лекарство може да стигне до 28 пъти. Приеха се промени, които изискват съставянето на такава формула. От средата на годината тя ще влезе в сила и по този начин ще може да се овладее това положение, което мен лично много ме радва, защото това беше крайно належащо. След като не могат за определени лекарства се правят централизирани търгове, на което ние държахме, това решение с участието на всички заинтересовани беше взето то, ще доведе до спестяване на 10 милиона за 6 месеца, които ще бъдат насочени от здравната каса на други места, от които се нуждаем. Второ, промените в закона за БНБ, това е един процес, който трябва да осигури интеграцията на нашата централна банка в системата на еврото. Тоест, това е свързано отново с нашата ключова цел, присъединяване на България към еврото на 1 януари 2025 година. И всъщност тези решения са супер фокусирани върху интересите на българските граждани и в случая с еврото и на, както на гражданите, така и на бизнеса. Така че това са много по-важни неща, отколкото кулуарните драми с това... Кой къде пътува или какво посещение си осигурил? Пътува и пак подчертавам да. Какво посрещане си осигурил? Тези решения стои солидно мнозинство, което означава, че посоката се поддържа и за мен най-важното е тя да се... Темпото да Другата бъде, спекулация, разбира да се, беше свързана с министър Тагарев, който трябвало да се бори за да остане на поста министър на отбраната, който пък е един от ключовите министри спрямо този модус на евроатлантизъм, който има с глоб... Коалицията, не партньорите. Поне по отношение на... Въпреки, че имаме някакви противоречия, понякога търкания... Дълго време ще ви иронизират това, че сте неприятели, не партньори, сглобкаджи или каквото си се наричате. По отношение обаче на евроатлантическата ориентация, посока и потвърждаване на нашите цели интереси като членове на тези два съюза е абсолютно безусловна, така че не виждам как може там да се вбие някакъв клин и пак да се създава своеобразна драма. Така че мисля, че изобщо не можем да говорим в тази посока. Как мислите, госпожо Цонова, ако господин Пеевски напада президент, ако осветлява някакви очевидно корупционни или порочни практики в тъмното президентство, ако той го прави това, Радев дължи ли обяснение? На първо място бих искала да кажа, че обяснения дължат българските служби и българската прокуратура. Най-големият скандал, ако говорим за скандали, наистина, през изминалата седмица беше убийството на така нареченият нотариус. Мартин Божанков. Много анализатори, включително разследващи журналисти, слушах вчера Николай Стайков, слушах други негови колеги от Антикорупционния фонд, които имаха разследващи
разследване, свързано с негови действия, да казват, че всъщност сигналите и това, което те са разкрили пред обществото, свързани с така наречения нотариус, за неговите дълбоки връзки, които се подозират в средите на така нареченото специализирано правосъдие, не са били никакъв интерес от страна на разследващите органи. Аз и моята колежка Надежда Михайлова, Надежда Йорданова, пуснахме веднага още същия ден запитване, както към прокуратурата, така и към МВР, какви сигнали са постъпвали свързани с него, какви разследвания са започнали и респективно докъде са стигнали. Това е изключително драстичен случай, който показва липса и отсъствие на правов ред буквално, защото се е създала една престъпна мрежа, която се занимава с посредничество за купуване на дела, рекет, изнудване и така нататък. Можете ли да се представите, че при положение, че дейността е била толкова брутална, става въпрос и това са публични данни за заплахи към магистрати, които бяха изслушвани в открите заседания на Висшия съдебен съвет. В крайна сметка нищо не се е предприело. Това, което аз чух след смъртта на така наречения нотариус, че те били на крачка от това да подготвят обвинението, но според мен това звучи крайно несъстоятелно. Значи, вижте, абсолютно логично. Да, защо тръгна под това? Защото казвате за прокуратурата. Защото службите и прокуратурата трябва да работят. Замерването с епитети. Значи, ако нотариус наистина е имал това влияние, ако имал това влияние, за което вие говорите, ако той е вкарвал в арест, ако той е изкарвал от ареста, ако от неговото влияние е имал такова силно съдебно влияние, съвсем логично е, нямало ли никакви санкции, съдебни санкции срещу неговото влияние. Но наистина нямало това е другата тема. И точно това правя връзката с въпроса, който вие ми зададохте, по отношение на сигналите, които вече се установява, че имало по отношение на обкръжението на президента. Пак питам, къде са службите? Къде е прокуратурата? Не може правосъдие да се раздава с размяната на епитети и всички политици го знаем много добре това. Затова нашите усилия са насочени към системни промени. Промяната в Конституцията, промяната в реформирането на службите, нещо заради което влизаме в директен конфликт с президента и той не възприема тази идея. Знаете, че той не освобождава шефа на ДАНС, въпреки че премиера няма доверие в него. Ще остане ли това кауза за генерал Атанасов? Ще си остане ли това кауза за службите? Като стане председател на парламента? Реформирането на службите е задача, която стои пред, която продължаваме промяната Демократична България. Сме си поставили от ден едно. И смятаме да продължим в тази посока. Да, такава ли беше сделката? Това са важни неща, защото когато тези структури не работят, неработеща прокуратура, неработещи служби, ние имаме това на политическия терен. Подмятания, имате спречкания вчера в залата, искрените с... Не, говоря за колизиите и за конфликти с президентската институция. Там трябва да има разследвания. А екшена в залата казвате само да развесели депутатите? И съобщо няма да се спирам на него, защото това са действия, които не са недостойни да ги има в парламентарна зала. Няма нужда да казвам това, но е важно, когато има сигнали, свързани, примерно, с секретаря по вътрешните работи и други от президентството, върху тях да няма чадър. Както да няма чадър върху Пепи Еврото, върху така наречения нотариус, но ние се сблъскваме с подобен тип драстични случаи, които идват да покажат, че нашите усилия за системни промени имат смисъл. Едно изречение само. Такава ли беше сделката? Атанасов, председател на парламента, Никола Минчев, водач на Евролистата. Това е разговор вътре в нашата група. Аз се радвам, че и двамата са на такива позиции и ще можем по този начин да стартираме нашата кампания за евроизборите. Да, отговорът е да. Мир в коалицията. Благодаря ви, Антоанета Цонева, депутат от парламентарната група на ППДБ в нашето студио.